Така, сега искам да ви покажа една риза, която сме правили в Ефрея, предполагам, че някъде около преди 5-6 години някъде. Един път само сме предлагали в 2 или 3 цвята. В момента я направихме по желание на клиент, тъй като той достигна, мисля, че ниво 69, ако не се лъжа, и поиска тази блуза да я предложим пак. Нали, имаме такава възможност в Ефрея, когато даден клиент стигне определено ниво, една от наградите, нали, които ще получи, да направи модел за него. Така че това е така нареченият в Ефрея Design Box, който в момента ще ви покажа. Това е блузата или ризата, Ирим се казва. Ще ви покажа малко по-отблизо. Цветът е бежево, екрю. Сега водете са винаги от студийните снимки, които ви предлагаме в сайта, тъй като там цветът трябва да е по-точен отколкото тук. Тук светлината не е толкова добра. Така, моделът е наистина доста интересен. С столчия е тук отгоре, ето виждате. Има чупки около него тук горе. V-образно деколте. Леко, не е много дълбоко, и канон, който е нефункционален. Има две цепки отстрани за комфорт, така че по-свободно да не пристяга в ханша. Ръкавите завършват с маншет с едно копче. Така. Материята е полиестерна с еластан, много добър. Сега ще ви покажа каква хубава еластичност има. Ето. Не се мачка, разбира се, тъй като не е естествена материята. Изпирате я, обличате я, тръгвате веднага. Пак казвам, над тънката, по-скоро средна плътност е тази материя. Подходяща е за сезона, за офис, за хора, които примерно работят в офиси. Мисля, че ще останат много доволни. Особено от факта, че тази риза изобщо няма да се мачка.